Нещо типично Нещо типично за за Италия е точно това панетоне, което имаш до себе си. Това са мини панетонета. Да, мини панетонета, да. Може би но все пак панетоне. Ще ни разкажеш малко повече защо всъщност се яде козунак по Коледа и изобщо защо е такава традицията на апенидите? Всъщност имат два коледни сладкиши италианците. Единият е точно това панетоне, а другият е пандоро, като в разликата основната е, че в панетонето има стафиди, има и пистакио, различни видове добавки, а пандорото е един вид чист козунак, който се ръси с пудра захар. И между другото, във всяка точка на Италия ядат различен сладкиш и различно панетоне, различно пандоро по свой начин направено. Сега, като ги споменах, между другото, тук се сещам и за най-нашумялия скандал в Италия в последно време, който е точно свързан с тези сладкиши. Защо? Най-известната инфлуенсърка и модна икона в Италия, Киара Ферани, пусна свой бранд сладкиши, панетонете и пандоро, на много по-висока цена, като каза, че с разликата в цената ще отидат за дарения за една болница за деца, но накрая се оказа, че тези дарения отиват само единствено за нея.